Твой ден продължава след рекламите. Продължава и дефлацията у нас за трети пореден месец. През юни националната статистика отчита спад в цените на потребителите с 0,2%. Повтиняват услугите в сферата на съобщенията, транспорта, както и облеклото. А от продуктите, които българинът слага на трапезата, най-осезаемо падат цените на картофите и на зелето. Обратно, най-сериозно за месец са поскъпнали цитрусите и листните зеленчуци. В разгара на летния сезон нагоре вървят и цените в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. И още, отнеси и отчитат годишна инфлация от 2,5% пункта. Сега, по темата в студиото ще говорим с финансовият експерт Деян Василев и Михаил Кръстев, икономист. Здравейте, господин Българич. Здравейте. Господин Василев, дефлация усеща ли се обаче джоба на хората? 0,2% са много малки цифри, за да може да усетят хората. По-скоро, според мен, вече се усеща, че най-страшната част от инфлацията, 20%, големите скокове, които имаше миналата година, забавят темпо. Вижда се, че Европейската централна банка очаква инфлацията да слезе на наистина приемливи нива, след като намали с 1/4 процентен пункт основната лихва. Така че бих казал, сега всеки човек по различен начин усеща потребителската кошница. Нали знаете, че има и лична инфлация. Някои хора... И усещане за инфлация, която мари вече Европейска централна банка. При различните хора, но според мен това е една нормализация, която е много важна и предвид, че инфлацията е ахилесовата ни пета в пътя ни да влезем в еврозоната. Само този критерий не посрещаме. Господин Кръстев, ахилесовата пета изглежда намалява, имайки предвид дефлацията, само че на средногодишна база нещата не стават по-красиви. Всъщност на средногодишна база, първо, нали, годишната инфлация се повишава с 0,2%, нищо, че има дефлация от 0,2% на месечна база, тъй че ние не отбелязваме някакви шокиращи нива на дефлация, които да намаляват общата инфлация значително. По отношение на критериите, толкова гонените критерии за влизане в еврозоната, и тази дефлация не ни помага на този етап. Не постигаме необходимите стойности, така че да покрием критерии, особено на Европейската централна банка. Тъй като помним и с вас го разговаряхме, че Европейската централна банка беше дала доста по-трудно постижим критерии по отношение на ценовата стабилност, инфлацията, която трябва да постигнем. Тъй че на този етап не се вижда как ще успеем в рамките на лятото, както бяха надеждите на някои държавници, не толкова икономисти. И ще поискаме някакъв извънреден конвергентен доклад до края на годината. По-скоро няма да постигнем стойностите, които са ни необходими за това нещо. То като цяло, и честно казвам, безмислено, нагоним такава цел, при положение, че така или иначе през най-постижимата, най-реалистичната дата е 1 януари 26-та година. Сега, тъй като виждаме в момента графики за по определени сектори, как се движат цените нагоре или надолу, преди да влезем в темата за еврозоната, дайте малко потребителски да завъртим разговора. Каква е причината за да виждаме намаление, сериозно намаление при групата картофи, вероятно е сезонна, и в същото време ресторантьорския бизнес да върви постоянно, по-скоро да вървят цените нагоре? Свързано ли е с цената на електроенергията? Знаем, че в момента изключително трудно се справяме, имайки преди особено високите горещини. За днес погледнах сутринта цените за бизнеса. България подново има ни от най-скъпите цени на електроенергия. Знаете ли, не съм експерт точно с картофите, какво се случва. Това, което виждам като голяма картина, че България е много взаимосвързана като малка отворена економика с това какво става около нас. До някъде разговорите, че нали, тук местните политици и държавници могат много да контролират инфлацията, според мен е на погрешна основа този разговор, тъй като виждаме, че цените се пренасят много бързо. Все пак принципа на търсене и предлагане традиционно в месеците с голям туризъм, летни отпуски, хората, които са в хотелиерството, ресторантьорството, увеличават цените малко, за да, как беше, ден, година храни. За енергетиката наистина е много интересно тези върхови консумации, както споменахте, че водят дори до рестартиране на тецовете, които ще останат като капацитет. Мисля, че в момента има рекорден брой запалени котли в Марица Исток, без има предвид през летните сезони, до сега с такова нещо не помня. Да, рекордни жеги.
Не знам, не съм съвсем специалист в тези сектори, но така или иначе тока от тецовете е по-скъп и в този микс ще се отрази цената на тока. Опитам се да водя разговор на там. Не е ли логично да имаме едни позиции, които цените да растат, имайки предвид времето, в което се намираме този тук? Едва ли може да хвърлим вина върху някакви политически кръг или върху политически решения? По отношение на енергийния пазар, ние знаем, че имаше извънреден ремонт в един от реакторите на АЕЦ Козлодуй, който приключи наскоро. Видяхме колко уязвима е всъщност енергийната ни система, когато загубим основният източник на производство. Между другото, източник и на държавния бюджет, тъй като именно държавните предприятия, свързани с енергетиката, бяха основните нетни вносители в бюджета през миналата година. И виждаме, че тази година, когато ги няма, всъщност бюджетът изостава заради това. А по отношение на инфлацията, няма нужда да откриваме топлата вода. Инфлация се бори по два начина. Ограничаване на паричното предлагане, нещо, което ЕЦБ така или иначе направи с количествените вземания. Ние не можем да го ограничим сами, тъй като сме в паричен съвет, в валутен борд и се влияем от политиката на ЕЦБ. И другото нещо е намаляване на потреблението. Ограничаване на потреблението. Само така се бори инфлация. А в България, аз не мога напълно да съглася, голяма част от инфлацията е внесена, но не изцяло, защото в България се прави всичко възможно за да се стимулира потреблението. Говорим за хотелския, ресторантьорския бизнес, но там имаме намалени ставки на ДДС, именно с цел развитие на бизнеса и стимулиране на потреблението. През последните години наблюдаваме само такъв опит. Дотиране на акцизни стоки, ограничени ставки на ДДС. Само и само потреблението да продължи да бъде на високо ниво. Това не допринася за сваляне на инфлационния индекс. Напротив, колкото повече се стимулира потреблението от държавата, толкова повече се стимулира инфлацията. И ако имаме, нали, заложена цел през следващите, да кажем, 6 или 12 месеца да намалим значително инфлацията, така че убедително да покрием този индекс за ценова стабилност, така че да успеем да влезем в еврозоната, ние не можем да продължаваме с политиките на дотиране, на стимулиране на потреблението, след като имаме такъв растеж в цената на хотелиерските и на ресторантьорските услуги, означава, че там просто има клиенти, които потребяват, продължават да потребяват на много високи стойности и това е причината инфлацията да продължава да бъде по-висока, отколкото ни е необходимо. Сега, когато говорим за критериите за еврозоната, преди няколко дни, предполагам, сте видели, излезе доклада на една от големите финансови групи, една германска група, която обяви, че България трудно ще успее да покрие критерия до края на тази годината, дори най-вероятно до средата на 25-та година, поради един прост факт. Въпреки че средногодишната инфлация в България намалява средногодишната инфлация в трите референтни държави, с които би трябвало да се сравняваме. В този смисъл не са ли нужни извънредни мерки на правителството, някаква интервенция, която да наистина да се опита да намали търсенето и оттам да свали потреблението, имайки преди, ако наистина гоним референтна дата за 1 януари 2026 година, защото на мен се струва, че нещата започват да излизат извън контрол. Тоест, нужна ли е политическа воля, не знам дали видяхте, но Продължаваме промяната, Демократична България пуснаха едни 7 закона, които би трябвало да бъдат изпълнени за следващите 2 месеца и там закона за еврото, т.е. подготовката за въвеждането на еврото, липсва. Видях, значи, думата политическа воля тук и правителството, нали, кое е правителството? Имаме служебно правителство и, за съжаление, в това безвреме, което сме изпаднали, България е заложник на интересите на различни групировки да оцелеят. Виждаме мафиотизиране ли се случва или прегрупиране. Едни използват евроатлантизма като смокиново листо, други искат референдум, трети искат не знам си какво. И цялото това нещо води до това, че политическата воля, въпреки ясния вот на хората, че искаме да сме в еврозоната, е размита. Знаеме, че ако има стабилно правителство, както в Хърватско, имало е консенсус между различните партии, че нека първо влезем в еврозоната, после ще продължим да се чистим къщата, у нас го няма. Ако има стабилно работещо, редовно правителство, сигурен съм, че биха направили компромис Европейската централна банка, Европейския съвет при решението за България. Биха намигнали, както са сторили за бюджетен дефицит в Хърватско, имали са по-висок. Тоест в България аз се опасявам, че Закона за еврото е един абсолютно технически закон. Той ще мине, ще бъде прият, дори да не е в тези 7 закона, които предложиха от ППДБ. Той по инерция ще мине. Липсва обаче възможност да се състави редовно правителство, което аз виждам за най-големия риск. Господин Кръстев.
По-притеснително от неприемането на закона за еврото е, че да продължаваме да действаме по приятия през в края на миналата година бюджет за 2024 година. Защото, вижте, получава се един парадокс. Там имаме растеж от, ако не се лъжа, 13% на приходите от ДДС и въпреки това имаме изоставане, което ако се пренесе на годишна база, ще се получи около 1 милиард лева на този етап. Признава обаче, че служебното правителство успява да навакса най-вече с приходите от ДДС. Не успява да навакса по проста причина, че приходите на ДДС са заложени толкова нереалистично, че ние няма как да, дори икономиката да расте, дори изделките да продължават да растат, техния брой. Ние имаме, както казах, над 13% ръст на приходите от ДДС и въпреки това имаме огромно изоставане. Защото този ръст е спрямо миналата година, на май месец миналата година, а май месец миналата година изоставането беше толкова сериозно. По-скоро смятате, че трябва да има актуализация на бюджета. А актуализация на бюджета е абсолютно задължителна, тъй като ако пренесем, ако екстраполираме приходите от ДДС, от тези косвени данъци и ги пренесем, ние, може би единствения данък, който успява да преизпълни заложеното, е закона за данъка върху доходите на физическите лица, просто защото там, нали, този инфлационен растеж на заплатите допринесе много за него. Но ние имаме изоставане по отношение на акцизи, по отношение на корпоративен данък, а по отношение най-вече на тези очаквани дивиденти от държавните предприятия, които няма да влезат тази година, просто защото няма такива печалби. Бюджета вече е на дефицит, при положение, че БНБ внесе една вноска от 600 милиона лева в него. Ако БНБ не беше внесла тази вноска, бюджета към края на май месец ще бъде на дефицит от 1 милиард 200 милиона. Няма да се задържи за връщането на ДДС, за да може да се преизпълни план. Единственото, което се очаква на края на годината, е отново капиталовите разходи да бъдат урязани, така че да влезем в тази счетоводна норма от 3% дефицит, но това отново показва колко е сгрешен, колко е сбъркан бюджета, колко са сбъркани публичните финанси. И ако не ги оправим, ако не внесем ред там, ние нямаме място в еврозоната, независимо какво изпълним. Господин Василев, ако предположим, че тезата за актуализация на бюджета, която не се споделя само от господин Кръстев, от редици икономисти и вече доста хора, които се занимават професионално с политика, се сбъдне, не се ли създава ситуация, в която предизборна обстановка, особено когато има нови избори, ще се прави тогава актуализация на бюджета. Знаем какво се случва. Политиците надуват разходите, надуват дефицитите, започват да раздават хеликоптерни пари. Когато говорим за инфлация, това само ще надуе допълнително. Съгласен съм с основната теза на вашия въпрос, че има много изкушения пред политиците от популизъм, от лесни мерки, от хвърляне на пари, прах в очите на хората. Знаем какво се случи с добавките за пенсии по Великден, нали? Просто бяха използвани като предизборна залагалка и могат много неща да се сгрешават относно харчовете, просто защото има безхаберие и безотговорност от някои политици. Така че ревизиране на бюджета за мен е, не знам до каква степен изобщо ще се събере мнозинство. За това знаете, че вчера ППДБ това, което казаха, засяга и закони, които трябва България да приеме за корупцията, съдебния закон за фалита, за да получим 1 милиард лева по плана за възстановяване. Нали? Правилно всички хора разбраха. И дори за това, колкото и да звучи като съвсем черно на бяло стъпка, която е добре тези закони да бъдат приети, съм сигурен, че ще има саботаж и няма да се... ще бъде много трудно да се приемат в тая обстановка. 1 милиард лева при условие, че имаме дефицит. Така че ние тук според мен разковничето е като граждани, журналисти, медии да тръбим за национално отговорно харчене на парите. Дори в рамките на тези мерки, които има възможност да не се допуска дефицит от повече от 3%. Ако се стигне до дебат за нов бюджет, за прекроен, ще е супер, но според мен дори в рамките на сегашните харчове служебното правителство, депутатите трябва да не допускат харчове, които да продънят бюджета. Господин Кръстев, заплатите. Дълго време инфлацията беше подхранвана от изключително високия ръст на заплатите в страната. България беше, мисля, че първа или втора, по-скоро втората страна с най-висок ръст на заплатите у нас. Трети месец на дефлация у нас обаче означава ли забавяне и на ръста на заплатите? Той беше доста изкуствено този тренд на увеличение на заплатите, най-вече заради демографската криза, но все пак. Има естествено забавяне на ръста на заплатите, има обаче огромно изкривяване на статистиката и ние въобще не можем да разсъждаваме по отношение на ръста на заплатите в България по две основни причини. Едната е огромния публичен сектор,
700 000 души, зависят от подписа на финансовия министър и в крайна сметка от неговото желание да увеличава или да не увеличава техните възнаграждения. Включваме служителите в никакъв... Включваме всички. Военни, лекари, учители. Те са наистина на милостта на финансовия министър. И в крайна сметка не зависи тяхното увеличение на заплата от производителността на труда, да кажем, както е в частния бизнес. Второто нещо е регионалната, липса на регионална конвергенция в България. Защото ние говорим за конвергенция с Европейския съюз, но ако погледнем конвергенцията между всички останали области и София град, и евентуално ако прибавим и Пловдив град, просто изоставането е огромно. Средната работна заплата в София е такава, е над два пъти по-голяма от средната работна заплата. За Европа, на практика София конвергира. Дори е доста по-висока от някои части на Европа, тъй че можем да минем зад средна, дори малко по-богата европейска държава, ако беше само София. Но това, но София не е България. И съответно, когато но пък огромната заетост е в София, огромният брой на заети е в София. И това е изключително изкривява статистиката, защото когато кажем ръст от 20% на заплатите, ние всъщност имаме предвид ръст на дори може би повече от 20% на заплатите в София и никакъв до минимален ръст на заплатите в много други области. А това трябва да се преодолее, това са регионални политики, трябва да се даде повече автономност на хората, които са заети в тези региони, трябва да се промени данъчната система, така че част от от данъците, които плащат физическите лица и компаниите, опериращи там, да се задържат в общините, да се подобрява инфраструктурата, но това е много дълъг разговор, който нито един държавник не може да си позволи да направи на този етап, просто защото са заети с раздаване на хеликоптерни пари и някакви дребни скандали лични, които имат помежду си. Господин Василев, финално думи от вас. Ами, аз тук исках да кажа, че според мен не са дребни скандали, защото слона в порцелановия магазин на нашите финанси държавни е корупцията. И това не е дребен скандал, докато прокуратура, служби се използват за бухалки. Дори създателя на този модел Доган се оплаква, че Пеевски му праща полицаи да го сплашват. Рамадан Аталай се оплаква, че анонимни медии му изкарват бельото. Нека да говорим и за корупцията. Според мен, ако се намали корупцията, ще се запушат дупките, ще се управляват парите много по-отговорно, ще има, да има контрол, независимо от коя партия е даден политик, ако злоупотребява със средства, да бъде разследван. Това е за мен, върху това трябва да стъпим, за да говорим следващите разговори. Господин Кръстев, финално да ми дадете. Корупцията може да се намали значително при автоматизиране на голяма част от процесите, свързани с публичните финанси и държавното управление. Споменах за този бюджетен публичен сектор от 700 000 души. Той наистина е прекалено голям. Нито един финансов министър, нито един политик, независимо от коя партия, не би си позволил да намали броя на тези хора, защото това означава, че той се лишава от власт. Той се лишава от власт върху тях, защото от неговия подпис зависи възнагражденията им. И когато се появи политик, едва ли ще се случи, който да каже, че наистина ще ревизира публичния сектор, тогава може да говорим за много, много по-ниски нива от корупция, а не за дребните, според мен, наистина скандали, тъй като хората, които са управлявали допреди 3 месеца заедно, сега се карат по-корумпирано, очевидно са всички. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Деян Василев, финансов експерт, и Михаил Кръстев, икономист. Говорихме си за третият пореден месец на дефлация в страната. Чухте какво казаха обаче експертите. Твърде слаба е тази дефлация, 0,2-0,3%. Не ни помага за влизане в еврозоната. Имаме още сериозни структурни проблеми. Особено ми беше изведена от тях корупцията. Може би да обобща, колкото по-малка държава, толкова по-малко корупция. След рекламите, тук ще започнем сериозния политически разговор с анализаторите. Предстоят интересни моменти. Реклама. We'll be right back.